Здравейте, аз съм Shadow Dance и сега ще играем Smite с Galaxy Zenton на 3 в 3. Ще играя Zevs. Така. Главният бос е Титана, има един Феникс и една кула. Трябва първо да се бутне кулата, след като се бутне, се бута Феникс и тогава Титана. Титана е нещо като Nexus на League of Legends. И същия начин има бъфове, мана бъф, за damage бъф и speed бъф на 3 в 3, иначе на 5 в 5 има и по-други. Ето. И сега е тука и се пълни маната. Той е бастелец. Тук Аполон. Аз да бягам. Беквай се, аз тук ще ги задържа. Тая котка много демидж бие, бе. Айде, моя е. Не. Вземи я, фани я. Право е. Тая сайла е добра. Тук си се пуска шопа. Аз лично съм на автоитеми да се купуват сами, иначе може да си го направите, вие да си ги купувате. До 18 лева е също. Ултимейт се взима в 5 лева. Чакай, изчакам. Ето е сайла. Сега може вече да ги биеме. Но трябва да се някой да скочи. Би трябвало ти да скочиш, защото си меле. Добре. Така да бъдат по-близо. Давай.
Не, Аполон. Е, Ето, уби ме. Нищо ти го уби. Браво. Ако играете с Мейт, препоръчвам ви го Зевс. Много интересен и силен герой. Но има и други много хубави и добри герои. о, аз. Аз съм другия трайчак. Нищо, взех я. Ай, това ли е тук, бе? Аполон. А, тук е. Не де, бе. Един. Да не си пусне котките, защото... Да, пусна си ги. Аз не можах да си пусна лута. Та котка е много гадна. Ходи, пази на ми, да аз идвам. Да. Или беквай се, аз идвам. Ничего нямам пари. Пак ли тая котка, бе? Махи се. Има след малко. Добре. Фани котката. Бастет. Ако можеш. Изяша я завлечи насам. Давай. Та си фейл на лута. Браво. Нямам нищо. За малко. Аз няма какво. Не сам ми виде. Искаш и да пробвам да го. Браво. Та ти вика супер си. Пустих. Екстра си, бе. Съжалявам ако малко лаги, просто интернета ми не е много добър. И FPS игрите Идвам. то си идва. И... Браво, убихте го. Аз го примамих. Ето, само ми ги купува и темите. Браво. Само така. Трябва да ръщнеме кулата да убиеме.
опитвам. Имам такова след 20 секунди. Е, Малко заобиколих. Коста не спря. Нищо, ето аз съм тук. Как ти си? Леле, ако няма хвана, просто няма успея. Фейлнах. Тук как ще ме хванат? Никой не може ме върши да ме стъннат. Аз пък кога дойде котка. Браво! Къртиш ги. Котка срещу вълк. Да. Ще изядеш направо. Никой не се срещу като купува това да ме блокира вълк. Аз съм с него. А, с тех ли? Да. Еми, идиоти. Тебе не ти трябва. Да, но... Браво е, така колко деми ще му наби. Почти да убие и другото. Ха, убих я! Добре се получи. Признавам те, ако убиеш. Браво, бе! Машина. Къртиш ги. Чакай да видя дали ще мога да си взема тук. Да. Potion за Ability Power. Magical Power, т.е. тук. Браво бе, на кула. Машина. Оттам ще ти дойде тая. Аз имам. Няма и... ето я бе, тя при мен е тук. Сериозно ли? Ще бъде. Да, само подскача. Леле, боже, той е интернет.
Evo, da. Ето я пак тая. Можел да го убия. И аз. Миньона ми попречи. Нищо. Гледай тия миньони. Как ми пречат. Той да ти скача. Аз те го видях. Какво се прави? Аз телепорт. Аз имам тая сайла. Ама не предпочитам да игра с нея, не съм много добър. Здесь по принцип ми е мейн героя, най-добър с него, но сега тази игра малко така... Не е от най-добрите ми игри. Оф, можел да... Пак не можа да го изядеш, а? Саднах се вече. Ти да ще ви изкочи да го гръб. Я. Ако ти си. Да, ще убия нещо. Не. Леле. Така. За малко. Та ченч на колко остана. Нищо не е сега поне кулата ще бутнем би трябвало. Това мога да го убия. Сега долу миньой. Сори. Нищо. Това. Аз ще им бутна кулата. Имаш ли нещо? Браво, бе. Уоу. Ето и тая го уби. Тя може да го бие на един удар с улта. Ваншот. Може да го ваншот. Те миньоните ще го убият. Браво. Така да не губим сила. Идиотико. Да. Така е. Ой. Тук е лева. Тая ченч не може да играе. Колко по-добри знам, виждал съм. Да. Би го. Тая има добър снайпер. Да. Давай, бутаме Феникс. Тая има такова. Не, това е магия. Да, то няма значение, нали все пак. Да.
Аз съм почти в убил, тя само да си взема последната итема. Аз съм вече готов. Отивам само си взема един бъф за мана и идвам, защото дава и малко кулдаун. 840. Уоу! Това колко време, да? Сега ще пресреща. Добре, и аз. Аз да не тръгна на другата страна на авиада. Не знам на къде сега. Браво! Да, и може да понамалиш това. Аз сега ще си пусна лута. Не Колко мога. слежи? Добре, яда. Сега ще пробвам нещо. Представя си, да ми аз идвам. Не убивай. Боже, Случва се. да. Сега нямам време да стаквам, така че ще взема това. Мисля вече приключваме. Какво ще кажеш? Ги биеме. Какво там е? То Феникс им се е реснал. Да. Но той бързо ще умре сега. Като ме фул билд. Да, и ходим заедно. Не, аз съм 18 ниво, вие сте 16, как става това? Повече коментари. Да бъда готов с улта, да го пускам ли? Кажеш само кога. Това умре. Значи сега като ни скочат. Дай, пускай го. Браво. И ти ли умря? Умрях. Мисъл, не можах да си пусна тройката и неща, щеше да умре. Change. Браво бе. Имаш хубав крит. Давай, давай, бой, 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 бой. 20. 18 секунди. Давай бе. Давам да... Леле, за малко. Да, то нямаме време да ги пием.
Сега ще отивам направо от там през джунглата, отивам. Тя растече долу тук, май, или не. Един отиде. Аз отзад ще ги забих, кое ще ги... Давай, пускай ги. Аз направо идвам. Пускай от. Готови сме. Дявал кил, айде. Слава. Дай отидем там. Аз имам лук. Не знам дали това ще помогнем. Общо нищо не правим. И край, бихме ги. Това беше всичко този клип. Надявам се да ви харесва. Ако е така, абонирайте за моя канал, оставете по един коментар. И ако клипът ви е харесал, пишете коментар дали искате да има поредица да снимам още клипове на тази игра. Чао!